Най-добрият състезател в момента тук е Арас от Литва. Сега ще разберем как се чувства той точно минути преди да излезне на състезание. How do you feel now, when, как се чувстваш сега, когато отиваш на финал? Много съм щастлив за това, че грабнах първото място вчера на полуфинала. Ще покажа най-доброто от себе си сега, когато изляза на сцената. Въобще не изглеждаш разтревожен. Не, не се тревожа. Точно преди старта се вълнувам малко, но това е всичко. Сигурен ли си в себе си, че няма да паднеш? Винаги има вероятност да паднеш, но мисля, че аз няма да го направя, защото съм 100% сигурен в триковете си, които ще изпълня. Често ли тренираш? Да, тренирам всеки ден. Къде е по места като това, паркинги? Да, в моя град в Литва имаме мини паркинг, където тренирам различни трикове. Какво би казал за този спорт в Литва? Стънтовете с мотори не са популярни. Хората не го възприемат добре. Няма и много сериозни каскадьори. Може би има около 10 момчета, които правят стънтове, но не можем да се съберем на състезание и да обменим опит. Всеки си кара за удоволствие. Обикновено пътувам сам по международни състезания. Този събор е 11-то мероприятие, на което присъствам тази година. Така че през цялото време пътувам из Европа. Къде беше най-доброто състезание до тук? Не мога да преценя. Мисля, че тук хората са много добри. Мястото е добро, дори и гледката. Тук, в Лондон и Стънт GP са най-добрите състезания. Имаш ли някой трик, който не си показал досега и го пазиш за финала? Да, имам. Ще ви покажа сега. Коя категория е най-лесна за теб? Коя харесваш най-много? Не знам. Най-много ми харесват триковите Уилис. Харесвам ми и фристайл трикове. Някои трикове се получават от други и всичко е свързано. Нямам само един любим, защото всеки път се получава нещо различно. Ти измисляш ли си свои трикове или правиш това, което виждаш по клипове? Смесвам ги малко от себе си и малко от това, което съм виждал по клиповете. Правенето на стънтове е това да гледаш нещо и да се помъчиш да го направиш и ти. За мен френските стънтери в момента се опитват да въведат нов стил, който много ми харесва. Щастлив ли си, че си тук и какво мислиш за състезанието? Да, много съм щастлив, че съм тук. Много е хубаво. Изминахме дълъг път, за да присъстваме 2500 км, но си заслужаваше. Има много добри карачи, а и страната е много красива. Yours was good. Switchback stopping. Близо момчето в кръгове пак. Фламинго, Circle Wheeling, No Handed, пак ще се качи на кордилото. Два крака. Браво! Просто голям баланс. Голям баланс. Браво! Как е браво? Okay. He has 5 more seconds. Keep going. Get it. He's... Давай, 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 давай. This is it, right? No, we got time, we have time. This will come. Keep going. Давай, братушка, товарищ, давай. Давай, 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 давай. Thank you. Oh, that's okay. This will not count because he already stopped over there. Okay. The end of the time there. This was out of time right here. Bravo. След финалите класирането не се промени и фаворитите останаха същите.
Литовецът Арес Гибиеза спечели първото място и голямата награда от 5000 долара на първото международно състезание по стънт в Велико Търново. Гибиеза защити името си на вице-световен шампион и основен кандидат за титлата през този сезон, като събра 520 точки. Втори остана трикратният европейски първенец от Полша Марчин Гловацки с 474 точки. Трети, друг аз, чехът Мартин Кратки с 413 точки. Шоуто не свърши с финала на състезанието. Първенецът Арас излезе на сцената с приятелката си на мотора. Двамата показаха страхотен тандем с стънтовете си. Публиката бурно аплодира своите фаворити.